Тончо, има ли грамотевице? Да. Има и град. Виж какъв град започна да вали, да? Айде, идвай тук, че започна града да вали. Да, ти се казва град. Ооо, голяма грамотевица, Тонка. Да. Това е грамотевица. Ти не снимаш къщичка, да? Ти го държай, Тонка. О, да не с чадъра. Не дай да ходиш там, защото ще се удари града. Вей, ако ще ходиш там, ще трябва да вземеш чадъра, Тонка. Трябва да вземаш чадъра. Бум се казва грамотевица. Not yet. Още не. Тончо, той бум се казва грамотевица. А като светне се казва светкавица. Като светкавицата Макуин. Да. Ето ти да седи малко. Внимавай, Тонка, ще се оттрепиш, мой човек. Ще се оттрепиш. Сега започна да вали дъжд само. Няма градушка. Има дъжд. Ти лек ли там, Винко? Good job, браво.